Отново затваряне в държавата заради COVID. Строгите мерки ще са в сила за 10 дни. Може би изглеждаме непоследователни, може би изглеждаме странно в очите и разбиранията на хората, които са разделени отново. Разделени са от посланията на псевдоексперти, които разпространяват твърдения, които са много далеч от науката и от истината. Каква ще е съдбата на новородените близначета от Карнобат, чиито родители починаха от коронавирус? Какво е да надникнеш в кратера на изригващ вулкан? Здравейте, особените новини по света и у нас. От понеделник се въвеждат ограничителни мерки в цялата страна заради усложнената епидемична обстановка. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов по време на редовния брифинг. Мерките ще бъдат с продължителност 10 дни, а с повече информация сега към Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! Трети ден подред новите случаи са над 4000 в страната. Тенденцията е ръст стръмно нагоре. По данни, изнесени на брифинга, вече сме на трето място в света по интензивност на нарастване на смъртните случаи и на седмо място в света по нарастване на заразените на ден. Затова в следващите 10 дни ще бъдат затворени училищата, заведенията за хранене, игралните зали, фитнесите, търговските обекти за нехранителни стоки, които са над 300 квадрата, търговските центрове и моловете, басейните, културните мероприятия. Очаква се по-късно днес и заповед на здравният министър, в който всичко ще бъде подробно уточнено, още в репортажа на Александър Марков. Затягането на мерките е необходимо, защото България се качи на 9-то място в Европейския съюз по 14-дневна заболяемост, 483 на 100 000 души. По отношение на 14-дневната смъртност, която за периода достига 11 на 100 000, сме на 4-то място в Европейския съюз след Словакия, Чехия и Унгария и на първо на Балканския полуостров. Смъртността ни нарежда на челните места в Европейския съюз. Имаме много стръмно покачване на кривата. За една седмица се е покачила с 46%, а на база две седмици с 124%. В момента 18,6 на 100 000. Това ни слага и на трето място в света по интензивност на нарастване на смъртните случаи и сме след Чехия и Унгария, които са на първо и второ място. Натиска върху болниците в големите градове и София е огромен. 35% увеличение за последните 10 дни на броя на хоспитализираните хора в софийските болници. С изключително стръмен ръст през последните дни. Тази сутрин в болниците на София има над 2100 пациенти. Всички области в страната с висока заболяемост, оцветени в червено, с изключение на Търговище. С най-голяма заболяемост за този период е Бургас, 676 000, следван от Плевен, 647, София, 638, Враца, 636 и Кюстендил, 604. Това са области с заболяемост над 600 на 100 000. Здравният министър Костадин Ангелов призова политиците да не употребяват кризата за свои цели преди изборите. Може би изглеждаме непоследователни, може би изглеждаме странно в очите и разбиранията на хората, които са разделени отново. Разделени са от посланията на псевдоексперти, които разпространяват твърдения, които са много далеч от науката и от истината, но пък докосват надеждите и страховете на хората. За майките, които ще останат да гледат малките си деца от дома, припомних от щаба, има социални мерки за финансова подкрепа. За затворените браншове също.
До 31 март ще се приложат най-строги противоепидемични мерки, защото животът и здравето на хората са най-важни. Мерките следва да се въведат за всички места, където има струпване на хора, като големи магазини, училищата, ресторантите. Това заяви премиерът Бойко Борисов на проведено по-рано работно съвещание с министъра на здравеопазването Костадин Ангелов и представители на Националния оперативен щаб. Много внимателно изслушах щаба и единия, и другия. Считам, че трябва да приложим по-строги мерки, тъй като тези най-либерални, които имаме в момента, не се спазват. Има много хора, които просто се подиграват с маските. Ние винаги сме свикнали да казваме, вижте в Европа какво е. Да, вижте в Европа какво е. Там не можеш да видиш човек без маска на улицата. Днес очаквам и това, което знам поне до сега от направените изследвания, е, че AstraZeneca е безопасна и ще я разрешат. Разрешат ли я? Имаме 100 000 на склад. Действайте по вакцинационния план. Данните показват, че новите случаи на коронавирус са 4201, положителни са 24% от направените 17652 теста. Продължава да расте броят на пациентите в болница. 7804 души са хоспитализирани, което е най-големият брой от началото на кризата. В интензивни отделения са 609 души. Излекувани са 1641, починали са 136. През последното денонощие са вакцинирани 4708 души. С тях общият брой на поставените дози ваксини е 350 702. Европейската агенция по лекарствата трябва да излезе днес с окончателна оценка на ваксината на AstraZeneca. Употребата на препарата временно беше спряна в почти цяла Европа след смъртта на няколко имунизирани с него. Няма доказателства за връзка между вакцинацията и случилото се. Досегашната позиция на агенцията е, че ползите от употребата на ваксината са много повече от потенциалните вреди. Такава позиция изразиха и от Световната здравна организация. Ново свлачище в района на Искърското дефиле затвори пътя с Волгия-Ребърково. А каква е ситуацията на място, ще разберем в следващите минути от репортера ни Софи Цветкова. Добър ден! Здравейте, както ти каза, късно с нощи се е срутила скалната маса. Движението по пътя Своге-Ребърково в района на Елисейна беше ограничено и в двете посоки, а трафикът беше преустановен по обходен маршрут. Чуйте още какво каза кметският наместник на село Еленов дол. Цяла нощ е така, колите си минават, движението некъде от към 8.30, не знам точно колко е било ограничено, но от 8.30-9. Защото имаше полиция на Ребърково да ни спира, да ни преупреждава, че не мога да минем тук. Алпинисти трябвало да дойдат, но и срава струма. Беше направена оценка на обекта, като алпинистите започнаха с по-опасните скални маси, а както и в момента можете да видите, продължават с останалите парчета и обезопасяването на участъка. Движението е пуснато временно, като колите се пропускат само в едната лента и с повишено внимание. Напомням, че само преди ден в същият район имаше срутване от 200 тона скална маса на 3 км от гара Лакатник. Призовават се шофьорите да бъдат изключително внимателни. Благодарим за тази информация, Софи Цветкова, за новото свлачище в района на Искърското дефиле. Повече от 30 часа в снежен капан във Врачански Балкан, но в тази ситуация се оказаха петима служители от развлекателен парк Леденика. Силните ветрове и снегонавявания образуваха преспи от около 3 метра, което затрудни и снегопочистващите машини. До щастливата развръзка по евакуацията на хората се стигна след намесата на гражданска защита. Всичко започва на 16 март, когато служителите в туристически парк Леденика отиват на работа с общински автобус. Около обяд обаче хората забелязват осложняването на времето и разбират, че се намират в снежен капан. Туристическият център си навяваше и си валеше сняг, обаче ние не знахме каква е обстановката нагоре към пътя. Имахме храна, имахме вода. Всички бехме абсолютно спокойни, хладнокръвни. Знаехме, че няма да останем там за повече от едно денонощие. Около километър бе проблемният участък по пътя за Леденика. Там трасето е открито и навяванията са образували преспи около 3 метра. Подобна ситуация се е случвало и преди, но само през нощта.
Ние се опитахме да изпратиме по-рано автобуса да ги вземе, но на трудовашката чешма имаше закъсали камиони. Това забави с часове пристигането до пещерата и така се разбрахме, че ще останат за нощта, като се надявахме, че на другата сутрин техниката ще може да пробие. Така петимата работещи в парк Леденика остават блокирани за повече от 30 часа. В късния следобед вчера от гражданска защита успяват да евакуират хората чрез високо проходима техника. Видяхме каква е обстановката и преценихме, че най-удачно е имаме лека верижна машина с гумени вериги. Замисъл беше да стигнем до тях, като в машината бяха качени и вода, и храна. Но след като се отиде там на място, прецениха, че позволява да бъдат евакуирани и успешно ги изведохме. Пътят за Леденика остава затворен. Над 4 снегопочистващи машини обработват трасето. Движението се регулира от пътна полиция, като пропускат единствено хората, живеещи в близките къщи. 23-годишен младеж загина тази нощ при тежка катастрофа на пътя Русе, село Николово. Инцидентът е станал малко след 23 часа при обилен дъжд на завой. Младежът се е движил към Русе. Леката кола, която е управлявал, е излетяла от платното и се е ударила в дърво. На място са изпратени екипи на полицията, пожарната и спешната помощ. Шофьорът е бил с множество травми по тялото, откаране в университетската болница Канев, където при реанимиране е починал. Вероятната причина за катастрофа е несъобразена скорост. Участъкът е с концентрация на произшествия, опасен е заради множеството завои и наклони. Нападателят, който пръв е ударил Слави Ангелов, е бил с бяла маска на черни черепи на лицето си. Това разказа журналистът пред съда за нападението над него. Започнаха разпитите на свидетели. Иво Никодимов следи делото. Добър ден, Иво. Какво си спомни Слави от вечерта на побоя над него? Добър ден. Това, което Слави си спомня, е, че след като е заключил колата си и е тръгнал към дома си, той първо се е разминал с свой съсед от съседна кооперация, а след това е видял млад мъж, висок около 1,80 м, с черен клин и черни шорти отгоре, който е приличал на човек, който спортува. На Слави му е направило впечатление, че е бил с маска на лицето си. Маската е била с бяла на черни черепи. Това е последното, което Слави е видял преди да получи тежки удари в главата, от които е загубил съзнание. Слави Ангелов няма спомен от останалите удари по тялото му, тъй като е бил в безсъзнание по това време, когато е счупен и неговия крак. Разбира, че кракът му е счупен, когато започва да изпитва болка, опитвайки се да стане, когато хора са му оказвали помощ. Слави Ангелов каза, че докато е работил като разследващ журналист и шеф на криминалния отдел на Вестник 24 часа, е получавал много заплахи, но в последните месеци преди това нападение, вече и като главен редактор на Вестник 168 часа, не е получавал нито сигнали, нито заплахи, нито каквото и да било друго. Съда обаче и прокуратурата, и съда, и адвокатите на подсъдимите го питаха дали в този период Слави Ангелов е имал публикации за конфликта между братя Найденови и Васил Бошков. Чуйте какво отговори самият Ангелов. Обяснявам ги, вероятно, с някакви разкрития, които има прокуратурата в това разследване във връзка с тези конфликти. Питахме дали в 168 часа и лично от мен е имал публикации, свързани с конфликта между братя Найденови и Васил Бошков. Аз го потвърдих. Когато бяха разпространени аудиозаписите от техните разговори, те бяха публикувани в Вестник 168 часа с съответните разяснения за този скандал. Също така аз имах един коментар в този период, в който си спомням, че бях написал, че това е история, в която няма добра страна и че това е, въпреки че изглежда като търговско-частен спор, в този конфликт прозират по-големи проблеми, на които може би е нормално държавата да обърне внимание. По делото на този етап са събрани доказателства само за физическите извършители над побоя на Слави Ангелов. Няма доказателства за това кой и защо е поръчал този побой. Разпитите на свидетели ще продължат на 1 април. Информация на Иво Никодимов. Благодаря.
Роднини ще поемат грижите за децата на починалата от коронавирус родилка от Карнобат. В момента близнаците са настанени в отделението по неонатология в Бургаската болница в стабилно състояние. Очаква се през следващите дни те да бъдат изписани от лечебното заведение и да се отглеждат от близки на семейството. Преди дни лекарите в Бургас успяха да изродят успешно двете деца на 31-годишната жена от Карнобат, която във вторник почина след осложнение от COVID-19. Близнаците остават без родители, след като техния баща също губи битката с болестта. Все още обаче не е ясно кой от членовете на семейството ще поеме попечителството на децата. Семейства на двамата родители заявяват желание и настойническия съвет позволява да бъдат включени четирима члена, настойник, заместник настойник и двама съветници, които с тяхно съгласие ще поемат от тук насетне грижите за децата съвместно. От закрила на детето днес ще проведат среща с родителите на загиналия баща, за да стартира процедурата по определяне на настойник. Учредяването на настойническия съвет ще бъде в много кратък срок, за да могат роднините на децата да поемат законово функциите и да се погрижат за тях. Едно е ясно със сигурност. Двете бебета няма да бъдат настанявани в дом майка и дете. На 61 години след тежко боледуване от COVID-19 почина президентът на Танзания Джон Магуфули. Той беше сред най-големите противници на вируса и отричаше, че заразата съществува в страната му. Магуфули не се беше появявал публично близо 3 седмици, а новината за смъртта му беше съобщена от вице-президент. Танзания официално обяви, че се е преборила с вируса още преди около година, а последните данни за зараза там са от април миналата година. Липсата на мерки в страната и на каквито и да е изисквания за туристи превърнаха африканската държава в магнит за туризъм. За четвърти пореден път премиерът на Нидерландия ще се казва Марк Рюте. Неговата Народна партия за свобода и демокрация печели предсрочните парламентарни избори и макар да губи 3 депутатски места, ще може да състави кабинет. Безпрецедентни 3-дневни избори, 83% избирателна активност въпреки пандемията, рекордните 17 партии в парламента и очаквания победител. Така преминаха предсрочните избори в Нидерландия. Марк Рюте, който е начело на страната от 2010 година, получи мандат да я управлява още 4 години. За мен е чест да ръководя най-голямата партия и то във времена на кризи, на рецесия, на бежански натиск и сега на пандемия. Доверието, което ми гласувате за четвърти път, ме ласкае, но това е и огромна отговорност. Гласоподавателите казаха своята дума и сега трябва да отговорим на очакванията им. Рюте поздрави лидерката на втората партия, Демократи 66, които постигнаха най-добрите резултати в историята си и увеличиха местата си в парламента с 8. Именно с тази проевропейска партия ще започнат преговори за коалиция по-късно днес. Когато се впуснеш в едно приключение, трябва да вярваш в посланията си. Бяхме търпеливи и хората чуха това, което имахме да им кажем. В началото ни критикуваха, но с времето все повече нидерландци станаха готови да приемат нашата визия за страната. Тази нощ видяхме, че нидерландците са умерени хора, че те не са привърженици на крайностите. Хората оценяват позитивните послания. Рюте обяви, че не планира да води преговори за коалиция с останалата трета политическа сила – крайно-дясната партия на свободата на Герт Вилдерс. А един човек не успя да се наслади на добрите резултати от изборите – здравният министър Хюго де Йонге, който е член на един от малките коалиционни партньори на Рюте. Министърът отишъл да гласува с изтекал паспорт и се наложило да се върне до дома си. Часове по-късно пък получил СМС, че е поставен под карантина, тъй като е бил в контакт с заразен с COVID-19. Напрежение между Москва и Вашингтон. Русия повика посланника си в Съединените щати за консултации след коментари на Джо Байден за Владимир Путин. От Руското външно министерство съобщават, че дипломатът е повикан, за да се обсъди бъдещето на отношенията между Русия и Съединените щати. Целта е двустранните отношения да не се влошат непоправимо, се казва още в комюникето. Повод за коментарите стана интервю на Джо Байден, в което американският президент се съгласи с думите на журналист, че Владимир Путин е убиец. Очаква се по-късно днес отношение по темата да вземе и самият руски президент, който ще присъства на концерт в Москва. The price he's going to pay, well, you'll see shortly.
Испания е на път да легализира евтаназията. На днешното си заседание депутатите се очаква да одобрят законопроект, който ще декриминализира асистираното самоубийство, но при определени обстоятелства. Така Испания ще стане четвъртата държава в Европа, след Нидерландия, Белгия и Люксембург, която ще разреши на хора с нелечими болести или състояния, които причиняват непоносима болка, да слагат край на живота си. Подобен законопроект не получи одобрение в Португалия преди дни. Дебатът за евтаназията в Испания е от години. Социологическо проучване от преди 2 години показва, че 90% от испанците подкрепят такъв ход. Ако законопроектът получи зелена светлина, ще влезе в сила през юни. Бракониери нападнаха горски служители край Разлог. След като били спрени за проверка, горските установили, че 2 мъже превозват с джип незаконно добита дървесина. Нарушителите започнали да се държат агресивно. Заплашвали, а единият извадил и нож срещу горските стражари. Аз докато се разправям с единия от двамата, другия хвана нож и тръгна към колегата. Почна да ни обижда и да ни заканва, че ще ни заколи, да изчезваме. И докато аз се разправих, видях как това лице, където заплашва, опира нож на колегата на гърлото. И колегата си в опит да избяга от тая схватка, си наранява лекичко ръката и има лека порезана рана на гърлото. Поглед към времето, какво ни очаква през почивните дни, ще ни каже Владимир Ковачев, който вече е в студиото. Здравей, Влади! Добър ден! Утре посрещаме астрономическата пролет, но и в близките дни температурите ще останат по-ниски от обичайните, по-скоро зимни. Ще има и още сняг. Очаква се в събота да започне нова сериозна валежна обстановка. Отново ще има райони с значителни количества. Подробности след малко в прогнозата. Благодаря. Ще очакваме. Преди това ще ви покажем спиращи дъха кадри, заснети от група руски ентусиасти. Има ли достатъчно смели и безразсъдни хора, които да надникнат в кратера на изригващ вулкан? Оказва се, че да. Мястото е руският полуостров Камчатка, където от февруари насам е активен най-високият вулкан в района. Няма пострадали хора при заснемането на впечатляващите кадри. А сега ще чуете как звучи марсоход. НАСА разпространи аудиозапис от движението на апарата Perseverance. Учените са получили 16-минутен откъс, през който марсоходът е изминал 27,3 метра. Направена е специална компилация от минута и 30, в която са събрани най-важните звукови елементи от суровия файл и част от записа е филтриран, за да се чува по-ясно. Perseverance кацна на червената планета на 18 март и вече активно изпълнява мисията си, чиято крайна цел е да търси признаци на живот. С това се разделяме. Още новини ще откриете на BNT News BG, както и в мобилното ни приложение. Хубав ден!